Здравейте, дами и добре дошли. Това е... обърках всъщност. Окей. Цъкни се. Така. Това е моят Discord сервер. Или в литвиницата Дорка. Как да влезнете в това, в този Discord. Така, първо, трябва само да копирам ето това. Така. Също така имаме Discord за гостим си и за Viper си, но това ще ви кажа после. Така, как да влезнете в този Discord. Ще оставя ID-то, IP-то, се тая в описанието. Така, цъкате тук с присъединяване, цъкате, слагате това, присъединяване и сте в това. Така, в гостем си същата работа, тук имам и лоби, тук съм списал с едно момиче, да, между вижте какви работи може да се направите, така нататък. Също така имам и две емотикони, които съм ги направил аз. И тук съм я молил за ранг и така нататък. Сета. Окей. За Viper MC не съм си писал нищо за него. Не в този Discord. Но все пак ще остави за трите сервера. Ще остави Discord ID-то, IP-то, да знам какво е в описанието. Така. Това ми е чат. Чак се разбирам, че го имам. Окей, сега тая. Както виждате ето тук, първо сте в лобито и в сервера лобито сте станали. И първо има много хора и много спамят. Примерно. И идвате в този Discord, защото не всички имат Discord и почвате да спишете с хората, които си имат Discord. Или примерно в Creative има супер много хора и има супер много спам. Какво стане? Има супер много спам. Пишете тук нещо. Отидете в Creative тук, нали? И почвате да спишете тук с хората. И така. Viper си по същия начин. И така. Това е. Показах ви как да влезнете в Discord. В Discord ми и по същия начин му влезнете в другите. Ще оставя ето този линк ще оставя в описанието, за да можете да влезнете и вие. Показах ви как, ето показвам пак, цъкате тук, после присъединяване, цъкате тук, наслагате това и присъединяване и сте си в Viper си Discord. Да. Това беше мене, надявам се какво ви е харесал. Ако е така, да речете един лайк, също може да се абонирате и да влезнете в Discord серверите. И да, това беше мене и чао!